На 4 април професионалния си празник отбелязват психолозите в България. И докато на Запад тази професия гарантира завиден социален статус и възможност за кариерно развитие, у нас все още битува схващането, че консултацията с психолог е едва ли не нещо срамно или пък прекалено. Какво всъщност работят психолозите? Успяват ли в детайли да опознаят човешката душа и могат ли да обяснят причинно-следствената връзка между емоциите, желанията и действията при отделния индивид? На тези въпроси ще се опитаме да отговорим в следващите минути в разговор с председателя на Дружеството на психолозите в България, доктор Пламен Димитров. Добро утро, господин Димитров, и честит празник! Добро утро! Добро утро! Честит празник на всички колеги! Благодаря ви за тази възможност да ги поздравя от ефира на Националното радио, да им пожелая пролетна енергия, много професионално и творчески успехи и удовлетвореност от благородния труд. Защо празнувате точно на 4 април? Нека да обясним на нашите слушатели. Това се случи като търсене на време и място, и с настъпването на пролетта се взе решение буквално това да е времето. 4 април се помни лесно. Има ли достатъчно работа за психолозите у нас? Знаете каква е обичайната ни практика. Когато имаш проблем в България, просто отиваш при приятел, изплакваш му абсолютно всичко на рамото, а докато на Запад, аз и в анонса си казах, че това да си психолог е една доста добре платена, доходоносна, а и престижна професия. Промениха ли се нагласите в България през последните години? Нагласите се променят. България е част от едно европейско пространство, използва модерни практики и мога да кажа, че в определени сфери консултативната готовност е много по-висока от тази, която наблюдавахме преди 10-20 години. Примери. Това е, например, в сферата на психотерапията, където нараства броя на индивидуалните консултации, семейните консултации. Друг отчетлив пример е организационно консултиране. Все повече български организации, а и организации с чуждестранно участие, които са на територията на България, ползват компетентната помощ на специалисти с психологическа подготовка, знания и техники. Така че можем да кажем, че тенденциите са сходни с тези в развитие свят. Аз искам да обърнем малко по-сериозно внимание на психотерапията, за която споменахте. Потребността от комуникация, от контакт с друго живо същество, вярваме осъзната при повечето хора, а и при голяма част от слушателите ни. Тук обаче се разкрива и едно доста интересно противоречие. Във века на интернет и на глобалната комуникация, съвременният човек сякаш се чувства все по-самотен, все по-неразбран. Дали ще бъде пресилено, ако кажа, че самотата и отчуждеността са нещо като чумата на 21 век? Не, в никакъв случай. Вие сте много близко до това, което велики умове в световен мащаб са открили. Отчуждението е бич, голям проблем за цялата цивилизация в момента, особено напредналия в индустриално и икономическо отношение свят, към който и ние се стремим, се опитваме да догонваме. За съжаление, фокусирайки се върху производителността, върху резултатите, върху икономическия ефект, често пъти води до психосоциални празноти, до една отчужденост, отдалеченост не само от отношенията между хората, които са в основата на човешкото благополучие, а и отчужденост от самия себе си, от собствените желания, от емоциите, от идентичността. Така че хората често стават жертва на този феномен, който, за съжаление, е повсеместен. Тук трябва да кажа, че професионалната психотерапия, психологичното консултиране, въобще работата на практически ориентираните психолози касае различни аспекти на тази борба с отчуждението и с загубата на връзка с себе си, която води до проблеми с психичното здраве и не само с психичното здраве, с цялостното човешко развитие и благополучие. От тази гледна точка аз приветствам приноса, който българските психолози и психотерапевти и всички хора, работещи в сферата на психичното здраве, правят да повишат стандартите на тази професионална практика, да я направят по-видима. И днес е времето, в което ние трябва наистина да застанем, да се застъпим за това този вид услуги да станат
достъпни за българските граждани. Имам предвид да бъдат включени, както това е в развитите страни, в здравноосигурителната система. Това, за съжаление, още не е факт изцяло в България. Да се гарантират ресурси, програми в подпомагане на професионално-съсловните организации, за да се повиши отговорността, качеството на тези услуги и, разбира се, контрола, защото, знаете, тези професии в световен мащаб, за съжаление все още не в България, са регулирани, изискват висока степен на професионална отговорност и зад това стоят изключителни усилия и инвестиции както на правителството, така и на професионалните организации. Доктор Димитров, вече имаме нов здравен министър, четвърти в този кабинет. Дали новия министър би бил по-благосклонен към идеите, които изложихте към момента, за това по здравни пътеки да минава и психологическата помощ, хората наистина да имат достъп до услугите, които вие им предлагате? Водили ли сте такива разговори? Имате ли намерение да настъпите по-сериозно? Разбиране има. Въпросът е да се операционализира и тук нещата са по-скоро в сектора финанси, тъй като този вид дейности трябва да се съгласуват. Знаете, в световен мащаб над 75% от оборота, бюджета, свързан с предоставянето на такива услуги, е силно обвързан с различни осигурителни системи. Било те доброволни, т.е. корпоративно, например, осигурени, както е практиката в свят. Много от компаниите, които са социално отговорни и отговорни за ангажираността и здравето на служителите си, инвестират в тяхното психично здраве. От друга страна, трябва да има достъп на гражданите, които са здравно осигурени, до широк профил от услуги. Ние, например, работим с международни партньори, които имат тук локални клиенти. Трябва да ви кажа, че списъкът на психологически услуги надхвърля 700 вида услуги, които се осигуряват чрез допълнително здравно осигуряване или социални програми на компании в България. Значи, опряхме отново до темата с парите. От вчера излезе едно изследване на Организацията на Обединените нации, че българите са сред 10 най-нещастни нации в света. Като психолог, можете ли да дадете дефиниция за това какво всъщност представлява щастието и доколко е, ако щете реално дори да се правят такива класации на най-нещастни и най-щастливи нации? Вижте, тези класации се правят по специален индекс, който е на Световната здравна организация за психичното здраве и субективното благополучие като фактори за психично здраве. Най-просто ще го кажа. Здравето като дефиниция е свързано с цялостното биопсихосоциално преживяване на благополучие, на наличие на възможности за справяне с вътрешните и външни изисквания към съвременния човек, така че той да постига удовлетвореност в реализацията на целите си и да е в по-добра връзка с тялото и с ума си. В този смисъл да бъде цялостен, завършен и развиващ се. Човешкият потенциал, който се пропилява заради проблеми, свързани с психичното здраве, е огромен. Само през последните 10 години в Европейския съюз като цяло, за България тези данни са още по-тревожни, се е удвоил броя на хората, които отсъстват от работа или преждевременно се пенсионират по болест, тъй като не са решени проблеми с психичното здраве, свързани с това причини като хроничния стрес, за възможността да се посрещат базисни изисквания в ежедневието. Между другото, от последните няколко дни си правя една съпоставка между вашата работа на психолозите и нашата на журналистите. Много често, когато имат проблем, хората търсят именно посредничеството на медиите, за да бъде той решен. Понякога пък просто искат да чуят гласа си или пък да се видят по телевизията. Трети търсят контакт, защото се чувстват по един или по друг начин самотни. В тази комуникация, която има между журналистите и техните читатели, слушатели или пък зрители, в зависимост от спецификата на медията, има ли според вас определени правила, които би следвало ние, журналистите, да спазваме, за да може тази комуникация да не минава границата, която все пак би следвало да стои между хората от едно професионално поприще и тяхната аудитория?
изключително важна връзка. Намирате всъщност емоционалната зрялост на българските журналисти може да бъде този придружаващ, засилващ ефективността им фактор, когато става дума за отговорната им работа, тъй като хората наистина споделят с вас свои проблеми, идеи и заедно с това се надяват това да стане публичен факт, което значи искат да се свържат с други хора. Всички хора, работещи в сферата на комуникацията, се нуждаят от тая социална интелигентност и емоционална зрялост, за да бъдат партньори в един цялостен процес, защото ние не можем да решим въпросите поединично. Често пъти имаме нужда да създадем общност, да изградиме визия, да работим заедно. Всъщност богатството на хората и способността на обществата да се справят зависи именно от този социален ангажимент, който хората поемат един към друг. И по този начин вашата професия е в центъра на събитията. Ние заедно с вас, психолози, психотерапевти, журналисти, имаме много, което трябва да дадем на обществото, за да подсигурим един непрекъснат процес. Всъщност заедно сме в една и съща роля на отговорни граждани и професионалисти и бих го нарекал даже с едно простичко название. Ние сме агенти на реалността и еволюцията. Много хубаво го казахте. Нека това да бъде финала на днешния разговор. Още веднъж честит празник и да имат повече успех всичките ви колеги. Благодаря. Доктор Пламен Димитров, председател на Дружеството на психолозите в България, за професионалния празник на психолозите у нас.